преди малко се изсили. Ема, то там е хубав пътя. Зато се изсила. Тук няма каменна основа вече. Тук пак някакъв дърварски път с дървен мост. Той за да има дървен мост няма да е дърварски път. Не. Но реката де избяга? Реката долу в рудника, нали се разбрахме, че потъва? Не, за да с другата. После като... Тя се притук на... Да. На Янтра. Янтра. Точно на Янтра. Янтра ми фъкала. Къде ти е път? Къде е Янтра? Еми... Ние се отделим от реката. Да. Тук наистина си е гадно. Това ти файда, че няма локви, като е такова разбито. Ще да дигне малко оборот, ти ще го качи, иначе. Той кофти пътя, иначе. Не можеш да караш по село. Да е дизел. Отвора ще го изкара без проблем. Ще притреса малко двигателя. Човече, ти виж колко е дълбоко това дерево. Тук идваха едни тарикати с един бял джип на Тойота. Несъразмерно по-подготвена от мене. Да правят маршрут за Ловара ли, който го гледахме там в Кърдана. Те казаха колегите, че къде ги проверявали. Същите са, да. Ами той ние ги видяхме на водопада. На водопада искате ли да отидем там поне само асфалт? Ще видим. То не беше ли покрай след малко? Застоило. Пътят застоило. Ами тука. Где съм изляза предния път? Дето стръгнала сега. Право на момченцето. Не са насипали точно в локвите кал, такова чекъл, навсякъде другаде. Ако си е изтървал, може да я фаш. Пресна кал от грейдера. То тук. Както най-гледа, са чили на кълишка ми белите телефони, които се бъдат. Колега, ти сега ще бетон ще вземеш. Какво? Имаш ли изсипан малко бетон там?
така чувствам, че някога се стива, защото той пътя, щом камионите минават, едва ли има тежки. Сега малко да... Или там оттатък до Локвица чакаш да